Здравейте и добре дошли в днешния влог. Започнах да снимам влога вчера, но забравих да направя интрото, затова го снимам днес, но вие ще го видите в началото, така че да, всичко е точно. В този влог смятам да ви взема няколко дни с мен. Вече започнахме университет. Което автоматично означава, че ежедневието ми се запълни рязко. Имам много повече задължения, трябва да уча, трябва да ходя на лекции, на упражнения. И най-лошото е, че имам и лекция, и упражнение в събота. Но нищо, се справим, нямаме избор. Единственият проблем е който ми е, че имам две отвратителни пъпки, които са отвратителни, но няма как. Излязоха, ще видим, мъча се да ги излекувам някакси, но не се получава. Вече ме мъчат от седмица, в смисъл тази от седмица, тази се появи преди няколко дни, но нищо, ще минат, надявам се, скоро. Едно бързо включване от мен в бъдещето. Това интро е заснето на следващия ден, както казвам и във влога, от който започвам реално самия влог. И денят, в който продължава нататък влога, е сряда. Ще видите как отиваме на лекции, как сега ще обядваме, ще ходим в Умина парк. Да, и това е ден преди заснемането на интрото. А реално интрото е заснето в четвъртък и малко по-късно ще са кадрите и от четвъртък. Извинявам се, просто малко така стана и да, затова е това кратко уточнение. A few moments later. След като приключихме с задачите си за деня, се запътихме към всеизвестния Умина парк. Място наистина беше повече от вълшебно. Видяхме неща, които дори не сме си представили, че е възможно да бъдат създадени само и единствено от малки лампички, които ползваме като декорация в домовете си. Цената на входа беше 20 лева на човек, като в ценоразписа пише, че за ученици, студенти и пенсионери е 20 лева, а за възрастни е 23, но с нас имаше човек, който се категоризираше за възрастен, но и неговия билет беше 20 лева. Лично мое мнение е, че цената напълно си заслужава. Виждат се неща, които не могат да се видят никъде другаде и наистина изживяването е просто невероятно. Единственият минус, отново лично според мен, беше студа, понеже ние хванахме ден, който не беше много топъл. Да, през деня беше топличко, но вечер се стана доста хладно и самото място, където е позициониран парка, ставаше течение и може би това е единственият минус, който аз намерих. Сега ще ви оставя да се насладите на останалите кадри от парка. The next day. Сега часът е 2 без 20 и в малко трябва да тръгвам, понеже имам упражнение от 2:15 и докато стигна до университета, понеже ходя пеша, горе към 2, че гледам съм там 2, 2:05, 2:10, нещо такова. Да, ще се видим по-късно.
Така, днес имах само едно упражнение и сега се прибрах от него, като минах да напазарувам от Lidl. Съжалявам, не съм ви снимала нищо, не се беше голяма лудница навън, сумата му и хора и просто не съм, няма желание да снимам, но ще готвя пиле с ориз и това мисля да ви го снимам после като го започна, така че понеже чакам съхватранката ми да се пребере, най-бърно напредъка съответно, да се пребере. Тя е на уроци и ще гледам да го сготвя готвя в този промеждутък, когато тя трябва да се пребере, за да може да е максимално топло и да седем да вечеряме заедно. Да казвам, че ще правя пиле с ориз, като ще ви го правя наполовина, ще видите каква е едната половина, каква е другата половина и ще ви снимам малко от това. А междувременно сега ще обработвам влога от Бургас. И така, горе-долу час и половина по-късно, влога от Бургас е почти готов. Една пералня и сега започваме да готвим ориза. Аз ще използвам естествено ориз, като моят този от Lidl народна стряха, пилешко филе и това е за половината тава зеленчуци, тъй като най-вече приятелка тя не яде никакви зеленчуци, но аз обожавам зеленчуци и винаги половината тава слагам зеленчуци за себе си, едната половина не слагам, като естествено и сол, пипер, също така слагам и зехтин като мазнина и по принцип трябва и лук. Признавам се, забравих да купя лук, домързяме да отида отново до магазин, след като се прибрах, затова този път ще бъде без лук. Моята част ще има лук, но нейната няма да има. Нейната ще има просто ориз и месо. Нека да започваме. Първото нещо, което ще направя е да измия, нарежа и аз винаги вкусявам отделно месото, като ще ви покажа каква подправка използвам него. Тя за зеленчуци, но става също много вкусно. Ще го запека леко на тиган, просто без нищо на тефлон в тиган ще го запека така. И след това ще видите какво ще направя. Ето с тази подправка ще подправя пилето. Наистина е много вкусна. Препоръчвам ви, значи има такава и за пиле, специално за пилешко месо. Не съм я пробвала, но тази мога да ви гарантирам, че наистина е уникална. Не знам дали забелязахте, че лязаното пиле го слагам в тенчерка, но тук е пилето с подправката и сега това е най-лесният начин за бъркане на всичко, на зеленчуци, на месо, на всичко. Мисля, че само кайма съм пробвала, защото кайма трябва да се размачка със си, но просто. И имаме добре известна подправка на всяка. Не изглежда много добре, не знам, но доверете ми се. Сега прехвърлих пилето в тигана, както казах, без абсолютно няма никаква мъсна, просто само пилето и ще го запържа докато не побелее, не го искаме готово, просто да побелее отвън. А сега, докато пилето ми се запържи лекичко, ще си приготвя ориза, който трябва да измия, като аз слагам една чайна чаша ориз. Ето това е чашата, която измервам, като на една такава чаша. След това запълвам тавата с още между 4-4,5 чаши вода. Като това, мисля, че вържи всякакъв ориз. Примерно, ако слагате една чаша, каквато и да е била чаша, дали ще е така, дали ще по-малко, дали по-голяма, после 4 чаши от с тази същата чаша, мелите, с която сте сложили ориза, мелите водата и така става перфектния ориз. Просто доверете ми се. Търсим ето този загар на пилето, както то не е готово, просто леко да побелее. И това ми е измития ориз и сега при него ще добавя пилето, след това наполовина ще добавя подправки, сол, пипер, зехтин и ще залея с 4 чаши и половина вода и на половината от тавата ще добавя зеленчуците. И това е крайният резултат, полукрайният резултат. Сега го слагам в фурната на около 200-220 градуса, виж колко е силно на фурната. И го готвя докато тази вода не изгори цялата и да, ще ви покажа накрая като е готов. И ето го и крайният резултат. Доброто хора от петък. Вчера последното видео снимах беше ориза. Днес сега отивам на зала, като имам търпаща тренировка за пръв бицепс. И днес в 9:30 ще направя 10 секция в блок. Който ще рече, че аз трябва да се справя, но съм правила до 9:30. Гледам сега малко по-бързичко, но успея да ми стигне времето. Също така днес нямам лекции и общо ми е свободен ден, особено ще попиша малко вечерта.
понеже аз пиша на черно по време на лекциите, после подписвам в един тетрадки и ще видим какво ще нас на приятелка. Сигурно ще излезем някъде, ще разходим и това нещо по-интересно ще ви снимам. И така, хора, оправихме се, мина дезинсекцията, надяваме се, понеже като бяхме вкъщи, никой не дойде. И сега отиваме към Седлика. Ще разгледаме малко дрехи по КМБ, Страдивариус, също през D и през аптека. И ето сме на Джордан. Да, и може да си харесаме нещо за там. Много яко. Да. Сега се наобядвахме. Свършихме си работа, като имаме даже малко покупчици. Да, нашата мини турбичка. Ще има какво да правим, понеже не е свободен. И тъй като ни се налага да ходим на места с туалетна, понеже ни сме пити, така да се каже. Решихме да отидем до булевард България, до молата. Може да сходим и Джумбо. Хем на топичка, понеже навън е студена, аз на птичката. Много е студено, да. Тя винаги говори за времето. Постоянно, но няма проблеми, обичаме такава. Да, аз съм синоптик БГ, заповядайте. И трябва да си прекръстиш канала, така. Времето се си, няма проблеми. Ръката ми бъде ужасно много, поделени се възстановили, но забелязвам, че силата не ми е паднала. Успявам да се направя сериите повторенията, така както ги планирам, но направо не си усещам краката. Приключих. Сега съм с облеканията и в намерът ще ви кажа на изнатателно малко ми се увидявам енергия. Не ми се спеше, но много ме болях ръката. Имах ужасно слънтелиска от четвърта плюши, да правих пак ръка. И просто успявам да се възстановя. Този път явно съм седа повече зоб, понеже направих няколко упражнения с повече килограми от обикновено и явно това е стесирало малко много тялото ми. Но нищо оцеляхме. До вечер сме на дискотека в House of Illusion, сега бях приятелка, сега ще ви снимам. Най-вероятно ще ви снимам. И да, ще ви кажа се правилно, преди това имам лекция по астрологическа теория от 12:30 до 2. Така че днеска пак има доста задачи. Сега вече са 9:20 или с нещо такова. И да, сега ще оправям и ще се прибирам леко по леко. Така, хора, вече е много по-късно. Ние излязахме набързо, минаха ни лекциите отдавна и стояхме вкъщи. И сега излязахме до Фантастикус да напазаруваме за баници. Да. Да, как ви казах, ще ходим. Ще ви каза, че ще ходим в дискотека. И на нас е като да дискотека няма баница. Важен е баланс. Този живот да снимах от залата негде. Сега съм как правя баница за след дискотека, няма проблеми. И да, ще се ознавам как я правя. Ще ви знам моята тайна рецепта, която не е много тайна, но всеки път е много хубава. Пазете в сърцето си. Да. Такова емоционално сетивата. И да, вече се вълнуваме. Ходим си, има много гаджета. За баницата се вълнувам, аз не знам. Аз повече за дискотека, но и за баницата. А за баницата? Аз ще мога да си я правя постоянно, за това да се вълнувам. Това е специално. Втори път я правихме, само колко време заедно. Но това ще е втория път. Този дискотека, втори път, който я правя. Така че наистина е много специална. Ще снимаме Витуша. Да. Ето Витуша. Вижте Витуша. Доволна ли сте? Да. И така, нашия скромен пазар е готов. И сега се прибираме, сигурно малко се оправяме. Обаче не знам да направя баница, какво се оправяме и по-късно да направя. Не знам, че в действие ще го решаваме. Може би първо ще я направя, после се оправяме, за да може да е по-спокойно. Да. И да, общото, това е, което исках да ви кажа. Ще взимам, както казах, тайната рецепта. Това е като рецепта за рак бургера. Ще си като Спанч Боб.
Така, вече сме вкъщи и съм си подготвила нещата за баницата. Имаме 3 яйца, сирене не знам колко ще ни трябва. Сирене. Кори за баница, кисело мляко и бакове. Просто трябва да е 400 грама кисело мляко, това е 500 и ще го сложим цялото, не е проблем. И разтопеното ни масло, като ние правим само с масло, понеже нямаме олио вкъщи и няма смисъл да купуваме цяло олио. И също така ще ни трябва за сместа около 3 супени лъжици брашно. Първо ще изчепя 3 яйца в купата, след което към тях ще добавя киселото мляко, в което ще изгася бакове. Разбихме киселото мляко с 3 яйца и целия бакове. И сега ще добавя 3 супени лъжици брашно, обикновено бяло брашно и малко сол в тази смес и съвсем малко от маслото, като след това ще ви покажа и самото редене на баницата. Дай своя баджал с баницата. Другата паковка. Имаме сместа, кисело мляко, яйца, брашно, много малко масло и сол. Мисля, че само това е бакове. Маслото, сирене. И сега ще ви покажа реално тайната тази баница да става толкова невероятна и вкусна. Продължаваме да се борим с кулите. Така, след като отворихме кулите, това наистина е най-трудната част от тази баница. В табичка ще стартира за печене. Взимаме първо една кора. Така, слагаме първата кора в тавата, след което върху нея слагаме малко от нашето масло. Може да ползвате олио масло, само масло като нас. Лични преценки. И разнасяме много. Казва, че нашата тава не е подходяща, защото е по-маничка, но пак става. Върху първата кора с маслото слагаме втора и върху нея слагаме от тази смес. Като нея естествено слагаме малко повече, отколкото масло. Сега красен в баница. И последна стъпка, натушаваме сиренце. Аз го слагам в единия край, сега ще видите защо. Целенско фащаме двете коли заедно и просто наливаме на рълце. Повтарям този процес, докато тавата не се изпълни изцяло, след което най-вероятно поне винаги остава част от сместа с киселото мляко, заливам цялата баница и пека във фурната ми. Нашата фурна е малка. По принцип тази баница е хубаво да се пече между 180 и 200 градуса на незагрята фурна. Но понеже нашата е малка, ние пускаме на максимума, който е 230 и тук така става перфектно. И за около 20-25 минути, по принцип във всяка една фурна, в която сме правила, 25 минути са точно перфектното време за тази баница. Да се спече хубаво отгоре, отдолу, отвътре, от всякъде. И да, когато е готова, ще ви я снимам отново. И ето го и готовия резултат. Малко по-прегоряла, но няма как в нашата фурна винаги става така, но е изпечена перфектно и ви уверявам, че е уникално вкусна. Excited! Ние отиваме. Те вече идват, да живеете вече идват. Мисля да сложа край на този влог тук. Надявам се да ви е бил интересен и за мен беше много забавно през последните дни. Ако ви е харесало видеото, можете да ми оставите лайк, да се абонирате и да ми напишете нещо долу в коментарите. Ще се радвам да получите вашата обратна връзка. Аз бях Сеси и до следващия път. This is